И здравейте на всички, казвам се Криско да Геймър и днес ще ви покажа как да си направите WoW hack за Counter-Strike 1.6. Първо влизате в Google и пишете ето WoW hack. Чакаме да зареди. И натискате тук Download Free Counter-Strike Hacks, Speedhack, така нататък. И натискате ето тук Counter-Strike Hacks. Ето. И да, ето ви тук. Super Simple WoW Hack версия 4.8. Искате ето тук. Така. След това трябва да натиснете долу. И това ще ви пъкне. След това натискате разхивирай и където искате да ви бъде, натискате примерно работен плод. Окей. И вече го имате на работния плод. Така. Ето ви го. Хакът. Но трябва да имате и Counter-Strike 1.6. Аз по Counter-Strike 1.6. Counter-Strike 1.6 Mega Edition трябва да го имате. Ако е на Warzone, няма да стане. Аз имам Warzone, защото Mega Edition не иска да ми стане. Влизате в Counter-Strike и преди да влезете в сервер или при ботовете, натискате F9. Натискате F9. Включва ви се хака и можете да играете. Надявам се да ви е харесал, да ви е помогнало, да съм ви помогнал за нещо. И да. Чао!